Реклама пауза в сериалите на Ексен Black започват сега. Пускам го. 3 континента, 8 държави, 13 милиона хора и една цел. Голямата награда от $1 милион. Още повече драма, още повече хаос. Най-лудото приключение, което всяка секунда е от значение. Шеметна надпревара. Всеки уикенд. Той показа как да прочистят улиците. И когато пръхът слегна, раздаването на правосъдие беше това, което правеше най-добре. Уокър, Тексаския рейнджър, всеки граничен ден. Легендарният тандем. Вечният кръстоносец и неговият верес пътник. В един опасен свят. You are possibly considering. Oh my word, you are. Рицарят Ездач. Всеки граничен ден. Военното правосъдие никога не е изглеждало толкова добре. В съдебната зала и на терена, където този тандем изпитва всички правила до край предел. Военна прокуратура. Всеки делничен ден. Ако набереш грешния номер по Старгейт, лошите ще вдигнат от другата страна със сигурност. Но истинското приключение винаги започва така. Много светове. Един отбор. Старгейт. Всеки делничен ден. Открихме ги. Наехме ги. Така че няма нужда от план Б. Аутборд. Всеки делничен ден.